Казвам ви какво съм забрал от Chapter 4, сезон 4. Да започнем първо с скиновете. Моля ви се, поне не ми се подигравайте. Да, това ми са скиновете, защото за няма Battle Pass и не искам да фърлям пари в играта още. Но да. Обаче, това не означава, че като имам 4 скина, означава, че съм слаб. Даже съм си доста добър, пък игра от PlayStation 4. И нека да видим моите ранички. Както виждате, сега от Chapter 5, сезон 4 имаме Marvel раничките, както можете да видите. Аз съм събрал от безплатния Battle Pass. Имаме една FNCS раничка и от другите останали Battle Pass-ове от квестове и от викторита. Да продължим с моите кирки. Да, не са много, но аз си ги обичам и така. Минаваме към глайдерите. Аз сега съм с този глайдер. Просто ме кефи с моята жена герои. Това ми са останалите. Имам Джак Спароус. Плюс Battle Pass и от на нинджите плюс Battle Pass. Просто аз съм ги минал на макси. Да, получавам глайдерите. Нека да продължим с моите контреяли. Само един Marvel, защото аз дори не ги слагам, защото ми прежат да виждам. И за мен, честно казвам, са траш. И да преминем с моите молотове. Това ми е това ми е най-любимия. Dance Monkey. Този от Battle Pass, Капитан Америка. Тук колко... доста... И ето той ми е от сезон 3. Аз не играя от сезон 3, просто съм си го купил от Titan Shop. Ето явно е от сезон 3. Този винаги, който го имате, дефолта именно е от сезон 1. От миналия сезон, а именно Chapter 5 сезон 3. Тук от нинджите, това са от Chapter 5 сезон 1. И този е Punched Up, който е от сезон 8. И змията, която е от Chapter 5 сезон 2. Аз там не играх доста, защото по незнайна причина аз като съм толкова ми якъл на мене и се бръкнах в настройките, мислех, че ще ги направя доста по-добре, всъщност си ги завалих и миналия сезон, един сезон по-късно най-накрая го правих. И този е мод, който би трябвало вече всеки да го има, а именно Vanquer's Charge, който е от този сезон, имам Chapter 5 сезон 4. И това са моите молотове. Нека да продължим напред с моите рапове. И това са моите рапове. Както виждате, Icon Series имам от този Marvel сезон, които са 3. И това са моите. Нека да видим лоби песента и другите работи. Както виждате, имам от тези 3, които са loading screen. Аз съм сложил на черната пантера, защото той много ме кефи. Иначе съм... За да ви докажа, че наистина играта Chapter 5, Chapter 4 сезон нещо си, само го намеря. Чакайте, сега ще се върна като го намеря. И няколко секунди по-късно най-накрая го намерих. Както виждате, пише Chapter 4 сезон 4. Както аз съм ви казал, почна съм този сезон да играя. И имам от другия ми акаунт, който съм дефолт, който е за гостите. Да, имам и Boogie Down. Може да направя и на него, но мисля, че едва ли ще има нужда, защото, нали...
защото той е наистина по-празен, аз не го цъкам. Цъкам само то главния именно. Да, може да направите, мога да направя, ако искате. И нека да продължаваме с музиките. Аз не ги харесвам, защото за мен са траш. И това са те. Имам и от OG сезона. OG. Най-яката сезон 3. Ето, Chapter 4 сезон 3. Май съм почнал сезон 3. Но главно игра към края и главно вече играя към сезон 4. Chapter 4 сезон. Леле. Това съм го получил доста по-късно. Това банера няма нужда да ви го показвам. И така да преминаваме с колите. Аз нямам много коли, имам само две. Както виждате, роката и тази Backfire Car. Тази я играя доста, защото съм си направил с си пламъци и черна. И с Tesla джантите, защото черна така са и аз съм си я направил така, защото доста ми харесва. И нека да преминаваме с джиповете. То мисля, че не е нужно да ви показвам, като има Cybertruck. То ако няма гумите, как няма да имам. Ако има гумите, как няма да имам. С инструментите има такава китара. От TMNT. Да, Kuro Kabuto. И аз не знам какво е. Тук съм с нормална. И тази, която е Skeleton Case. И това е моя Walker. Ако искате втора част на Smurf акаунта ми, просто се абонирайте за канала и не забравяйте да лайкнете това видео. Целта ни е 50 абоната и 60, ако искате да видите лайвстрим на живо с мен и мои приятели. Ако те искат да се включат, вие решавате, правим всичко. Когато го направим, може би ще кача на скриншот графика ми, ако искате в видео, ще го кажа. Но понеже искам да ви съобща нещо, понеже почвам 4-ти клас другата седмица на 15 в понеделника, това е 16 или 17 септември, трябва да видя после. В събота или неделя няма май да мога и ще мога, обаче доста рядко, обаче вече ще качвам. То не че сега се качвам много бързо, много скоро ден. Последното ми видеото, не знам, 2-3 седмици. Да, съжалявам за това. Но ставам 4-ти клас, ми предстоят матури и наистина трябва. Аз даже ще приключа с Fortnite, когато имам максимално време, може би. Ще мога да играя, да правя някакви видеоклипи, ама защото все пак ме предстоят матури и там е най-страшно и да, трябва да уча през цялата година. Да, иначе може време на време да се включвам Fortnite, може да пусна някой шорт или видео, което е около 5-10 минутки. Да. И това беше. Ако искате втора част на Smurf акаунта ми, просто се абонирайте за канала и харесайте това видео. Целта ни е 1000 абоната. И колко лайка да направим, понеже още ми е малък канала. Последният ми шорт, който беше на Minecraft, събра 31 лайка. Айде това да го подобрим и да направим 50 лайка. Това ни е целта. Или не, 60 лайка. Както и трябва да направим 60 абоната. Просто се абонирайте за канала ми. И това беше всичко от мен. Аз ви казвам чао-чао и вие бъдете живи-здрави. А от мен чао.